Здравейте, скъпи зрители! Днес ще говорим за една изключително важна и болезнена тема, която тревожи хиляди български семейства, особено хората в пенсионна възраст, а и техните наследници. Въпросът, който витае в публичното пространство и буди сериозни притеснения, е следния. Може ли държавата да отнеме жилището ми след смъртта ми? Могат ли наследниците ми да останат без покрив над главата си, след като аз вече не съм тук, за да ги защитя? Вярвате или не, отговорът не е толкова прост, колкото изглежда на пръв поглед, и ситуацията се промени значително през последните години, създавайки нови предизвикателства и рискове, за които мнозина дори не подозират. Тази информация е жизнено важна за всеки, който притежава имот в България, но е абсолютно критична за пенсионерите и техните близки, тъй като те често са най-уязвими пред бюрократичните капани и сложните юридически процедури. Останете до края на това видео, защото ще ви разкрия всички подводни камъни, всички сложни детайли и ще ви дам конкретни, лесни за изпълнение стъпки, какво точно да направите още днес, за да защитите имота си и да осигурите спокойствие на вашето семейство. Не губете време, натиснете бутона абониране още сега, за да не изпускате подобни важни и полезни видеа, които могат да спестят много нерви и средства, и харесайте видеото, ако темата ви е полезна и ценна. Същността на проблема, нека да започнем с една ретроспекция, за да разберем по-добре какво се случва сега и защо. Преди десетилетия, особено по време на социализма, беше почти немислимо държавата да посегне на частна собственост по този начин. Разбира се, имаше други механизми и ограничения, които се налагаха върху собствеността, но концепцията за директно отнемане на жилище след смъртта на собственика беше доста чужда на общественото съзнание, освен в много специфични и изключително редки случаи, свързани, например, с пълна липса на наследници или определени дългове към държавата, които бяха оставени без покритие. Тогава преобладаваше разбирането, че веднъж придобит, имотът остава в семейството или в най-лошия случай се прехвърля на роднини, дори и на по-далечни. След промените през 1979 година и постепенно с развитието на пазарната икономика, както и с приемането на България в Европейския съюз, нашето законодателство претърпя многобройни трансформации. Една от тези трансформации засяга директно наследственото право и правилата, по които държавата или по-точно общините могат да придобият имот. Сега държавата и по-конкретно местните общини имат право да придобиват имущество, което не е придобито от наследници по закон или по завещание, или когато всички наследници, които имат право да наследяват, са се отказали от наследството. Това вече не е просто някаква теоретична възможност, записана в закона, а е реален механизъм, който се прилага все по-често и все по-активно от общинските администрации в цялата страна. Основната причина за тези промени, както е формулирано в законодателството, е да се предотврати безстопанствеността на имоти, които иначе биха запустявали и рухвали, да се попълнят общинските бюджети чрез продажбата или използването на тези имоти и да се осигури ред в имуществените отношения, особено в случаите, когато липсва реален интерес от страна на собственици или наследници. Но, както всяка монета има две страни, и тази ситуация има своята обратна страна, и именно тук възникват рисковете за обикновените хора, които често не са наясно с процедурите и последствията. Основна част педно, подробен анализ. И така, кой трябва да се притеснява и кой може да бъде спокоен? Нека да разгледаме в детайли какво точно трябва да знаете. Основният принцип в българското право е, че имотът се наследява. Това означава, че след смъртта на едно лице, неговото имущество преминава към неговите законни наследници, съпруг, деца, родители, братя и сестри, както и други по-далечни роднини или към лица, посочени в завещание. Проблемът възниква, когато този процес не протича гладко или има определени пречки. Кой трябва да се притеснява? Лица без наследници по закон или по завещание. Това са хора, които нямат преки роднини, деца, съпруг, родители, както и не са оставили валидно завещание в полза на някого. В такива случаи, ако няма кой да наследи имота, той автоматично става собственост на общината, на чиято територия се намира. Лица, чието наследници са се отказали от наследство. Този сценарий става все по-често срещан. Причината обикновено е, че заедно с имота се наследяват и дълговете на починалия.
Ако размерът на дълговете към банки, Топлофикация, ВИК, НАП, частни лица и такива е по-голям или равен на стойността на наследството, наследниците често предпочитат да се откажат, за да не поемат тези финансови задължения. В такъв случай, ако всички наследници се откажат, имотът остава без собственик и общината го придобива. 3. Лица, които имат значителни дългове към държавата или общината, става дума за неплатени данъци за имота, такси смет, глоби, задължения към държавни институции. Дори и да има наследници, ако те не са наясно с тези дългове или не ги платят в срок, може да се стигне до публична продан на имота за покриване на задълженията или в крайен случай, ако няма друг начин за придобиване, пак може да бъде придобит от общината. Лица с неизрядни или липсващи документи за собственост, ако собствеността върху имота не е ясно доказана с валидни документи, нотариален акт, съдебно решение, договорите, или ако имота е строеж без разрешение, наследяването му става изключително трудно. Това може да доведе до дълги съдебни спорове и в крайна сметка имота да остане без ефективен собственик, което отваря вратата за общината да го придобие като безстопанствен. Лица, чието наследници не знаят за имота, не поддържат връзка или не предприемат действия. Това е особено валидно за възрастни хора, които живеят сами, без близки контакти със своите наследници, например деца, живеещи в чужбина или далечни племенници. Ако наследниците не знаят за смъртта на наследодателя или за съществуването на конкретен имот, те няма как да предприемат действия по приемане на наследството. А това, както ще видим, е критично. Кой не трябва да се притеснява? Лица с живи законни наследници, които желаят и могат да приемат наследството. Ако имате деца, съпруга, родители, които са живи, информирани са за вашите имоти и са готови да приемат наследството, тогава нямате основания за притеснение. Важно е те да са наясно с процедурите и да действат в срок. Лица, които са оставили валидно завещание, което ясно указва наследници. Ако имате завещание, написано по всички законови изисквания и то посочва конкретни наследници, които не са се отказали от наследството, тогава имотът ще премине в техните ръце. Сега нека разгледаме няколко конкретни примера от реалния живот, за да илюстрираме тези ситуации. Пример 1. Гежа Петрова и изоставената жилище. Гежа Петрова е 85-годишна вдовица, която живее сама в апартамент в голям областен град. Тя няма деца, съпругът ѝ е починал преди много години, а родителите ѝ също отдавна не са сред живите. Единственият ѝ жив роднина е нейн племенник, син на покойната ѝ сестра, с когото обаче не е поддържала връзка от десетилетия, още откакто той е заминал да живее в друг град. Гежа Петрова почива спокойно в съня си. Племенникът, разбира се, не е уведомен за смъртта й, нито знае за съществуването на апартамента. Няма нито завещание, нито някой друг, който да се грижи за погребението или да уведоми властите за наследниците. Какво се случва след това? След като за смъртта на Гежа Петрова се уведоми общината, например от съседи или полиция, жилището остава безстопанствено. Общината чрез съответната си служба започва процедура по издирване на наследници. Публикуват се обявления, правят се проверки в регистрите. В този конкретен случай племенникът е далечен роднина, няма информация за негов адрес, а може и самото му име да е променено. След като изтече определен законов срок, който не е безкрайен, и ако не бъдат открити наследници или те не предприемат действия по приемане на наследството, общината има право да обяви имота за безстопанствен и да го придобие като общинска собственост. В този момент племенникът може да загуби правото си върху имота, дори и да се появи по-късно. Процедурата по придобиване от общината е дълга и сложна, но тя е факт и се случва. Пример 2. Семейство Георгиеви и наследство с дългове. Бащата Георги почива, оставяйки след себе си апартамент в София. Той обаче е имал и значителни дългове, голям необезпечен потребителски кредит към банка, неплатени сметки към Топлофикация за няколко години, както и натрупани неплатени данъци и такси за имота. Децата му, син и дъщеря, преценяват, че общата стойност на дълговете е по-голяма или равна на пазарната стойност на апартамента. За да не поемат тези дългове, които биха ги поставили в сериозно финансово затруднение, те решават да се откажат от наследството. Отказът от наследство се прави пред районния съд по местооткриване на наследството и трябва да бъде изричен и безусловен. Какво се случва?
След като синът и дъщерята се откажат от наследството, което включва както апартамента, така и дълговете, апартаментът остава без законни наследници, които да го приемат. В този случай той става собственост на държавата, общината. Банката, Топлофикация и НАП ще насочат претенциите си към новия собственик, общината, но общината ще приеме имота, а след това може да го продаде или използва за социални нужди. Децата не са задължени да приемат наследство, което носи само тежести. Важно е да се знае, че отказът от наследство трябва да бъде внимателно обмислен, тъй като той е окончателен и не може да бъде отменен. Пример 3. Дядо Иван и неясните документи. Дядо Иван има къща в отдалечено родопско село. Къщата е построена от баща му преди много години, още през 60-те, без необходимото строително разрешение, което е било често срещана практика по онова време. Дядо Иван има нотариален акт за дворното място, но не и за самата къща. През годините той не е предприел стъпки за узаконяване на постройката. Наследниците му, двама синове, живеят в големи градове, не поддържат къщата, нито пък се интересуват от узаконяването й. Дядо Иван умира. Синовете му знаят за къщата, но виждат колко е стара, без удобства и не искат да се занимават с бумащина и разходи за узаконяване. Какво се случва? Поради липсата на изрядни документи за самата къща, наследяването е проблематично. Дори ако синовете приемат наследството, те ще наследят само дворното място, а самата къща остава в сивата зона. В някакъв момент, ако къщата продължи да се руши, да бъде опасна или да не се декларира за данъчни цели от никого, общината може да предприеме действия. Макар и не веднага, такъв имот е потенциален проблем за дълъг период от време, тъй като липсва яснота относно собствеността върху постройката. В крайна сметка, ако няма изрядни документи и никой не претендира и не плаща данъци, общината може да го обяви за безстопанствен. Пример 4. Единични наследници и изоставени имоти. Ген Димитров почива на 90 години, оставяйки апартамент в Стара Загора. Той има един син, който обаче е емигрирал в Канада преди 30 години, не поддържа никаква връзка с баща си и дори не знае, че той е починал. Апартаментът остава заключен и необитаем. Какво се случва? Общината започва издирване на наследници. Публикуват се обявления, проверяват се адресни регистрации, но ако синът е сменил гражданството си, няма информация за него в българските регистри или просто не се е регистрирал по нов адрес, общината може да не успее да го открие. Ако в разумен срок наследникът не бъде открит и не предприеме действия по приемане на наследството, особено ако имотът е необезпечен, генерира разходи за общината, например такса смет, която никой не плаща, или представлява опасност за съседите, например теч, риск от пожар, общината може да предприеме действия за придобиване на имота като безстопанствен. Трябваше шилъж. Основна част 2. Изключения, подводни камъни и неочевидни нюанси. Завещанието като защита, но с условия. Завещанието е един от най-силните инструменти за защита на вашата воля относно имуществото след смъртта ви. Но за да бъде то валидно, трябва да спазвате стриктно законовите изисквания. Може да бъде нотариално, написано от нотариус, или саморъчно, написано лично от вас. Нотариалното е по-сигурно, тъй като нотариусът гарантира за неговата форма и съдържание. Саморъчното трябва да е написано изцяло на ръка, да е датирано и подписано лично от вас. Дори малка грешка може да го направи невалидно. Запазена част от наследството, много важен нюанс е концепцията за запазена част. Дори и да имате завещание, то не може да лиши изцяло преживелия съпруг и децата, а в определени случаи и родителите, от тяхната запазена част от наследството. Това е законов минимум, който им се гарантира. А ако завещанието нарушава тази запазена част, наследниците могат да го оспорят в съда и да си върнат полагащата им се част. Например, ако завещаете целия си имот на съсед, а имате деца, децата ви могат да оспорят завещанието за своята запазена част. Приемане на наследство, изрично или мълчаливо. За да станат собственици на наследения имот, наследниците трябва да приемат наследството. Това може да стане изрично, с писмено заявление до районния съд. Или мълчаливо, чрез действия, които недвусмислено показват намерение да приемат наследството. Такива действия са, например, плащане на данъци и такси за имота, стопанисване на имота, ремонти, отдаване под наем, прехвърляне на партиди за ток и вода на тяхно име и така. Ако наследниците не предприемат никакви действия и не приемат изрично наследството, те рискуват имотът да бъде обявен за безстопанствен. Срок за приемане или отказ от наследство, няма краен срок за приемане на наследство. Наследниците могат да го приемат дори и години след смъртта на наследодателя.
Обаче, общината или който и да е заинтересуван може да поиска от районния съд да даде срок на наследниците, обикновено 3 месеца, да заявят дали приемат или се отказват от наследството. Ако в този срок те не дадат никакъв отговор, се смята, че са се отказали от наследството. Отказът от наследство, както вече споменах, е окончателен. Наследяване на дългове – един от най-големите подводни камъни. Много хора не знаят, че с наследството се наследяват не само активите, имоти, пари, вещи, но и пасивите, дълговете. За да се предпазят от поемане на дългове, които надвишават стойността на наследството, наследниците имат възможност да приемат наследството по опис. При приемане по опис, отговорността на наследниците за дълговете се ограничава до размера на наследеното имущество. Тоест, ако дълговете са по-големи от стойността на имота, наследниците не са длъжни да доплащат със свои лични средства. Процедурата по приемане по опис също се извършва пред районния съд. Деклариране на имот в общината, дори ако наследниците са далечни или живеят в чужбина, е от изключително значение имотът да бъде деклариран в общината по местонахождение и да се плащат редовно данъците и таксите за него. Това е ясен знак за общината, че имотът има собственик-наследник и се стопанисва. Липсата на декларация и неплащането на местни данъци и такси са сигнал за общината, че имотът може да е безстопанствен, което е основание за започване на процедура по придобиването му от общината. Процедура за безстопанствени имоти, това е основният механизъм, чрез който общините придобиват имоти. Ако даден имот няма деклариран собственик, не се поддържа, генерира разходи за общината, например почистване, отстраняване на опасности или представлява опасност за околните, общината може да започне процедура по обявяването му за безстопанствен. Тя включва публикуване на обявления, издирване на наследници, установяване на фактите. Ако след изтичане на определени срокове имотът остане без собственик, общината го придобива по силата на Закона за общинската собственост. Тази процедура е законово регламентирана и общините я прилагат все по-стриктно. Кажете ми в коментарите какво мислите по темата. Имали ли сте подобни случаи в вашето семейство или сред познати? Всяко мнение, всеки личен опит е ценен и може да помогне на други зрители. Натиснете бутона харесване, ако видеото ви е било полезно и сте научили нещо ново. И разбира се, не забравяйте да се абонирате за канала за още важни, актуални и полезни видеа, които ще ви помагат да се ориентирате в сложния свят на законите и финансите. До нови срещи и бъдете здрави!